Здравейте, мили хора! Аз съм Лалита и днес ще ви разкажа втората част на моята история, как напуснах работа и заминах за Бали. Ако не сте гледали първа част, ще оставя линк долу в описанието. Първа част е малко сухичка, но първо видео ми е, така че ще прощавате. Днес ще се опитам да разчупя малко повече нещата и също така, докато приказвам, след това, когато едитвам, да ви сложа кадри, повече снимки, видео. Да започваме. В предното видео ви разказвах за втората част на моето пътуване, първите 3 седмици в Бали, как се реших да напусна работа, как избрах дестинацията, защо точно Бали и така нататък. Днес пък ще ви разкажа за втората част или последната ми седмица в Бали, която беше така малко по-динамична от първите 3 седмици, защото първите 3 седмици ги отдадах повече на почивка, да се изчистя от стреса, който ми се беше насъбрал. Реално 3 седмици ми бяха напълно достатъчни да си изчистя съзнанието и да се изчистя и от стреса и вече бях готова за приключение и си казах: айде време, отиваме в Кута. Аз много не исках да ходя в Кута, защото от всичко, което бях гледала в YouTube, Instagram и така нататък, Кута ми се стори като много слънчев бряг. Аз викам, нали, ще отидем в Кута, по-добре ще ми е логистично за следващия полет. И също така, не знам в предното видео дали споменах, че имах проблеми с визата. То не е силно казано проблеми, но просто когато преди да пътувам, видях, нали, че имате право на 30 дни виза. И си казах, да, 30 дни са ми напълно достатъчно, вече ако реша, нали, ще си удължа визата, но за да влезете в Бали, трябва да имате полет за отпътуване от Бали или връщане във вашата държава, или продължаване на пътуването. И когато отидете на летището в София, ако използвате Катар, от Катар държат да видят вашия билет за продължаване на пътуването и не ви пускат да се качите на самолета преди да имате такъв. Бях принудена да се взема билет, замина, влязах в сайта Kiwi и погледнах за кой е най-евтиния полет на съответната дата. Броях ги 30 дни от следващия ден. Не знам защо реших, че трябва да ги броя от следващия ден, а не от деня, в който пристигам. И реално се взех билет за... един ден след като ми изтича визата, се взех билет за Тайланд. Така. И аз пристигам в Бали, бият ми печата, въобще не обръщам внимание нещо и там 4 седмици, докато седя и по едно време отварям аз паспорта и гледам дата за напускане на страната предходния ден, примерно в четвъртък, аз летях в петък. И съм, интересно, какво правим сега? Питах там местните хора, те естествено не знаеха, не бяха запознати и погледнах къде има имиграционни служби наоколо, естествено в това село нямаше. И си казвам, нали ще си, като отида в Кута за една седмица, хем ще го зачитая с това и да питам в имиграционните какво се случва. Нали, с моето оставане един ден повече. Дали е проблем. Така, като отидах в Кута, отидах в имиграционните служби и те ми казаха, всеки един ден, с който превишите визата, трябва да платите по 1 милион глоба. 1 милион рупии, които тогава се равняваха на 120 лева, 125 лева, нещо от сорта. В момента са на 114, така че много зависи от курса. Но по 1 милион на ден ви е за превишаване на визата. Иначе имате право да си удължите визата с още 30 дни, до 60 дни да останете в Бали, но това трябва да се свърши една идея по-рано. В смисъл, не като мене в последния момент, защото ви взимат паспорта, поне 10 дена ви държат паспорта, за да удължат визата и така. Това са моите премеждия с визата. Като излизах реално, платих се 1 милион. Другата причина, поради която исках да отида в Кута, е залеза. Хора, в Кута е най-красивия залез, който съществува наистина. Ето, оставам ви снимки, полюбувайте му се, кажете ми, има ли по-красив залез от този? Честно. И, както забелязвате, в Кута слънцето залязва точно по средата. Просто Кута е така извита, че гледа на запад лекичко и слънцето залязва точно по средата. Уникално е. Наистина, всяка вечер гледах този залез. Страхотен. Така. Да отивам аз в Кута и си търсих хотелче там, което да е ефтиничко, понеже, нали, все пак сме безработни, с спестявания пътуваме. И намерих едно, което въобще не препоръчвам. Чемпак Триин или нещо от сорта се казваше.
което беше близко беше до плажа, наистина на 5 минути от плажа, на 2 минути от 3 минути от плажния мол. Просто 2 минути обикаляте мола, за да стигнете до плажа. Или даже ако минете през него и по-дълго ще ви отнеме. Как да е. Така, там отивам аз във въпросното хотелче. Първи минус. Няма климатик. Беше с вентилатор и в тази стая беше такава жега и влага и просто се задушавах. Вечер, когато спях, беше отвратително. Наистина беше ужасно. Не можех да дишам, будех се от жега. Как да е, една седмица преживях го. На втория минус беше, че нямаше топла вода. И в последствие разбрах, че на много места в Бали те просто се къпят със студена вода, нямат топла вода. Но и това го преживяхме. Нали, студените душове били полезни. Ето, за повече здравословни съвети, последвайте ме. Та-да. Отидах, аз настаних се и буквално се оставих багажа, обляках банския и тръгнах за плажа. И като чух на плажа, една огромна плажна ивица, ето отново ще ви оставя клипче. Това е буквално първото клипче, което с них пратих на семейството си. Нали, щастие от мен екипи. Как аз на плажа ще легна, ще се пека. Да, забравих. Другата причина да избера да отида на Кута за един месец беше, защото изгорях. То не изгорях, ми хванах тен на къси гащи, потник и Бъркеншток. И си казах, не, ти няма да се пребереш в България от Азия с тен на Бъркеншток. Смисъл, вярвам, че тук, нали, откак съм се пребрала, си хора само с земни обувки, но хора беше отвратително грозно. Та да, и си към нещо, отидем така малко да се попечем, да хванем тен. Другия въпрос, че изгорях на куча, но ще стигнем до там. И отивам се аз на плажа, полюбувах се така на океана, на слънцето, то беше някъде към 3-4 след обед. И 3 след обед беше. И гледам аз едни шезлонзи и си викам, това е сега, ще се поклезиш, ще се плачеш за шезлонга, то колко да е, едва ли ще е много, все пак се набали. Ще си легнеш на шезлонга така, да си почиваш. И харесах се аз един шезлонг и отивам, нали, питам, здравейте, нали, колко е шезлонга? 150 хиляди на час или 200 хиляди на час. Какво ми казаха? И аз съм, моля, значи 100 хиляди са 12 лева. Демек 24 лева за час. И съм, не! И ги питам, нали, така, примерно, аз ще остана до края на деня нещо да измислям. Добре, 200 хиляди до края на деня, демек 24 лева до края на деня. Аз съм, хора, ви, честно, чувате ли са какви приказвате? И те бяха всъщност където са шезлонгите, там е и сърф училище. И викам, колко струва един час сърф? И те викат 150 хиляди. Викам, добре, ще взема двете за 250 хиляди. И се стиснахме ръцете. И реално какво стана ми излезе, че 100 хиляди шезлонга и 150 хиляди сърфа. Демек 12 лева за шезлонга и 15 лева, не, 12 и 6, 18 лева за един час урок по сърф. И си викам, обаче първо искам да си легна, да се попека малко и после, нали, да караме сърф. Не сега веднага тук тъмън съм пристигнала и да ме мятате на сърфа. Та да, и легнах аз, починах си малко и по едно време там дойде този, който обучава и вика, нали, готова ли си? Викам, ай, да, бе. На брика ми показваха как се случват нещата с сърфа. След това ме вкараха във водата. Естествено, първите опити бяха неуспешни. След това разбрахме, че тръгвам с грешния крак, защото по принцип сърф се карало първо ставаш с десния и стъпваш с левия отпред. Обаче аз всеки път ги размених и викам, бе, какъв е шанса да трябва да тръгна с левия и десния, и като го направих ми се получи и се оказа, че сърф се карало по два начина. The right way и the goofy way. И аз съм the goofy way, естествено. Та-да! И карах там сърф. Даже не можах един час да го карам, хора. Толкова много се изморих. И то умората идва от това, че ти нон-стоп, нали, падаш във водата. Това е ясно, че падаш във водата. Умората идва от това, че после трябва да се замъкнеш отново дъската навътре. Той инструктора, нали, седи и те чака вътре в морето. И ти я хващаш тая тежка дъска и я буташ, нали, навътре. И те вълните те плискат. И, нали, то ясно, че като легнеш на дъската и гребеш, ще бъде много по-лесно. Обаче, на мен ми е първи път. Аз не мога. Аз като легна на тая дъска, като мине вълна, тя ме обръща и аз не мога да греба. В смисъл, после вече се научих малко, нали, така с загребане да стигам, но първите пъти само бутане и то това ходене, вълните, много изморително. Даже сега като се сече и се изморих. Как да еде? Но да. И даже един час не можах да изкарам. И викам, да, мерси, много добре. И
Но много ми хареса и си викам, и това е. Аз тук цяла седмица ще идвам сърф да карам. Стана време за залеза. Ето отново кадри на този залез. Беше уникално, наистина. Тъй като залезе слънцето и лалитката бърза да се прибира, защото, нали, тук да не се случи нещо лошо по тъмно. Прибрах се аз. Поръчах си от Gojek апликацията храничка за вкъщи. Дойдоха, докараха ми я. Хапнах си. Не беше най-топ храната, но толкова. И... days later. Тъй. Нов ден. Същата история. Продължаваме. Просто вземем телефона, разсеях се, слънцето залезе, светлината се развали. Кой да ви се оправдавам. Така, докъде бяхме стигнали? Да, разказах ви първия си ден в Кута. На следващия ден имах резервирана обиколка на Нуса Пенида. До обиколка силно казано. Бях се заприказвала с шофьора си от вилата и му се оплаквах, че намирам само скъпи екскурзии за Нуса Пенида. Понеже на мен идеята ми беше да се направи еднодневна екскурзия до Нуса Пенида, понеже нямах много оставащо време. И пък исках да я видя преди да се тръгна, защото тогава още не знаех, че толкова бързо ще се върна на Бали. Колкото се случи, всъщност. И да. И той ми вика, че сега ще питам един приятел, той какви пари ще предложи. А пък аз това, което бях намерила, беше организирана екскурзия с други хора, 1,5 милиона, нещо от сорта. Или частна екскурзия, там вече отиваше още по-скъпи пари. А пък за да отида сама, 300 000 ми беше само лодката, отиване и връщане. И там вече нямаше какво правя, защото град мисля, че нямаше. Ще проверя пак и ще ви кажа. А пък аз скутер все още не можех да карам. Ето тук може да видите уменията ми по каране на скутер до тогава. И ме беше страх да си наема скутер сама да обикалям. Да, човека пита негов приятел и се оказа, че за 1,1 милиона ще ми направят частна екскурзия. В смисъл, хващам си лодката сутринта, отивам до острова, шофьора си ма чака, развеждам там 3 забележителности и на един плаж ма заведе, където седях 2 часа. И след това лодката си ма връща. И аз викам, 1,1 милиона, те са около 140 лева. И викам, сега веднъж си дошла на Бали, давайки. Да видим, аз много исках да видя Killing King Beach, пък то нали беше включено. И да, и обиколката беше само на западната част на острова. Сега, следващия път, като се върна на Бали, естествено ще си отделя повече време за Нуса Пенида. Даже ще си взема и нощувки там. Вече мога да карам и скутер. Най-добрият ви вариант би било, нали, ако си наемете скутер и си джиткате с скутера. Пътищата на Нуса Пенида са отвратителни. Инфраструктурата им е ужасна. Буквално нямат пътища. Пътищата са супер тесни да се разминат 2 скутера. И понеже има страшно много туристи, страшно много такива частни трансфери, а техните коли са от тези, които са 8-местните миниванчета, 7-8 местни и като тръгнат да се разминават, някакъв аде, дупки по пътищата, на места липсва асфалт или черни пътища, така че да го имате на предвид. И да, бих си наистина препоръчвам ви за Нуса Пенида да се отделите поне 2-3 дни, така да се го разгледате като хората. Тази еднодневна екскурзия въобще не се заслужава, защото реално посрещна си ме шофьора на острова и ме закара да видя Killing King Beach. И тук ще ви оставя кадрите. Broken Beach. Накрая ме тупна на ето този плаж, който така и не му запомних името. Ще ли го напиша? Аз до към 3,5-4 бях готова с обиколките и плажуването. И си викам, следващата лодка и към вкъщи. Да хванем залеза. Следващите 3 дни ги прекарах на плажа в Кута, карайки сърф. И единия от дните отидах на параглайдинг. Беше ми мечта да се пусна с параглайдинг, понеже когато бях на Корфу, с един приятел се пуснахме на парасейлинг и беше брутално, хора. Това е да летиш така от високо и да гледаш острова и водата и уникално. И викам, не, тук сега запускам смисъл, чувството е още. Понеже на парасейлинга налива държи въже, а на параглайдинга не те държи нищо. Смисъл инструктора, ама все пак да я знам. Аз не обичам такива
контрола да не е в мене, просто да не зависи от мене какво ще се случи. Та да. И отидах аз, намерих там едно място за параглайдинг, беше 1 милион. Параглайдинга, демек 120 лева. Не знам в България как вървят цените. Не ми дадаха опция да се пазаря. Можеше да се плаща с посттерминал, но естествено точно тогава посттерминала им не работеше и искаха кеш. Препоръчвам с 2 ръце, ако се парате по такива неща. И това е. Буквално останалите дни ги прекарах в ядене и плаж и сърф. Като мисля да заснема отделно видео за храната на Бали и за така известното Бали Бели, защото много хора са притеснени, като чуят на Бали как така да ядат на местни заведения, дали няма да ги хвани корема. За да ви запазя интереса за следващото видео, ядах на буквално всякакви места и 2 пъти само ме фана корема. Единия път беше от Макдоналдс, очудващо. Втория път беше от ресторанта на... Та да. Това ще бъде за днеска. Надявам се да ви е харесало видеото, да ви е било интересно, да е било малко по-разчупено от предходното и другата седмица ще ви запиша клипче за храната на Бали. И все пак, ако и нещо повече ви е интересно от това, което разказвам, искате някаква повече информация, напишете ми в коментарите и ще ви разкажа. Благодаря ви, мили хора, че останахте до края, ако сте останали до края. Харесайте видеото, ако ви е харесало, абонирайте се, ако искате да виждате повече от мене, да разберете как продължава моята история. И ако не сте гледали първото видео, ето тук някъде, ако не е долу, можете да го гледате. Чао!